Легени, след като прекарахме 4 дни в Ibiza Town, в нашия апартамент, в момента се намираме на майната си. Дори нямам никаква идея къде се намираме. Също се намираме... Бейби! Как се казваше града, в който се намирахме? Санта Куе? Ма какво снимаш там? Не снимай. Росалика. Росалика е... Юдела. Това е вилата, която Йоана, Йоко и Барт наеха за нас. И тук ще престоиме 4 дни, 3 нощи тук ще престоиме. Цената на тази вила е скандална, защото ни излиза... Тук някой ме гледа долу с колата. Вилата ни излиза 5200 лева за 3 нощувки на двете двойки. Това е 2600 лева на човек, но вилата е скандална. Нека ви покажа вилата как изглежда. Започвайки от хора на вилата, всичко изглежда мега бохо. И има този страхотен фонтан, или поне било фонтан, някаква вид статуйка. И като цяло е много добре декорирана. Имаме една главна стая тук. И тук имаме една страхотна украинка, която стои на вратата и приветства, когато имаме нужда от нея. Какво искате да ни предложите? Аз лично не желая да ви предложа, но може да ги разведа. Разведете ни? Да, хайде. Добре, в такъв случай. Ма чакай, искам поне да си срещна косата, защото една... Добре, 3, 2, 1. Окей. Така, хора, сега ще ги разведам. Общо взето, това е нашата спалня. Нашата е, защото ние така решихме. И да, защото ние дойдохме първи и взехме най-яката стая. Реално не знам дали е най-яката стая, но е първата стая вляво. Да, не съм сигурна дали е най-яката стая, защото реално и горе има свои привилегии и така. Hello! Благодаря, здравейте. Можем да излезем на бланото, което е много яко. Искам само да видите тази уникална гледка. Много яка гледка. Наистина, толкова красиво. Мега яко. Много, много яко и всичко е толкова като... Много кофе, много кефи. Защо носиш пак музиджарки? Защо така съм преценила? Ама аз съм бос. Тук е нашата малка баня. Да. Също така, сега се качваме догоре. Преди да се качим догоре, искам да ви кажа, че в Бетано все още може да си удвоите парите от 10 до 1500 лева. Какво означава това? Че може да вземете 150 безплатни завъртания, като вкарате 10 лева до 1500 лева в Бетано. А освен че вкарате този първоначален депозит в Бетано, вие си удвоявате преди дефакто, ако вкарате 10 лева, получавате 10 лева бонус, ако вкарате 20 лева, получавате 20 лева бонус и така до 1500 лева дефакто, ако вкарате 1500 лева, получавате 1500 лева бонус. Но вие си преценявате, независимо каква сума вкарате, вие взимате бонус от 150 безплатни завъртания. Но ако не се гледате на онлайн казино, може да преценим да не взимате бонусът за ротативки, а за спортни залози, но този бонус за спортни залози е от 10 до 300 лева. Може да се регистрирате от линка долу в описанието или от пинатият коментар долу в коментарите. Успех на абсолютно всички! Така, легенди, сега ще разведам пола. Пола ни е много интересен, защото там просто има дупка. Да. Аз нямам обяснение, там просто има дупка и един малък шкаф, който типично... Може би там... Според мен там едно време е било по-скоро ходилник и нещо и се разпреши да го маха. Ходилник. Ми би било много удобно там да ти бъде ходилника. Няма ли? Така, това е хола. Обидете малко тук разхвърлено, ама това ще се... Защото тук ще дойдохме. Да, точно така. Много е сладко. Всичко е толкова сладко, аз направо не мога смисъл. Вижте тази кухня. На тази кухня ще се случват чудесата и даже в момента чакаме един пич да ни донесе храната. Има една нектарина. И вино. Оставили са ни вино. Мислихме си, че е шампанско, като разбрахме, че вино реално бяхме много разочаровани. И ще пием една чаша вино. Айде. Имаме и малко кашу оставено, но Лиза каза, че това кашу е вредно, защото е сурово. Аз мисля, че точно суровото е по-полезно, но не съм абсолютно сигурен за това. Легенди, искам да ви питам. Суровите ядки ли са вредни или не суровите ядки са вредни? Аз не съм сигурен. Добре, ти ще ги ядеш, аз няма да ги ям. На здраве. Аз се разбирам. Излежам ли дебело? Да. Чакай, Легенди, искам да ви кажа, че ние тренираме everyday и... Добре, няма да ви показвам, може да сме стигнали крайният резултат. Но определено ще мине доста време, като стигнеш крайния резултат, както и аз. Така. Виждате сега. Кажа, ще се догоди. Виждате сега ще. Това да са гащи. Значи, ако още някой ми каже, че това са гащи, ще откача. Това са къси панталонки, вие разбирате ли? Виждате ти сега, това са къси панталонки. Това са къси панталонки, които отидат под полата, за да... Това е баня, още една, която е на втория етаж и тук има вана, която е много гостя, но като цяло много сладичко такова. Отиваме на там. Това е една от двете спални, които реално няма да ползваме. Тук също така има една баня. Много е просторно. И сега, тъй като в началото на влога казах, че цената е 5200 лева за 3 нощувки, тази вила се води за 6 човека. Де факто, ако разделите 5200 лева на 6 човека, това е под 900 лева на човек за 3 вечери, което е 300 лева на нощувка. Да. Което не е много, защото сме в Ibiza. Нашия стар хотел беше по-скъп. Да, буквално. Като цяло в Ibiza е изключително скъпо. Пак какво правиш ми някакви 360. Да, просто се виждах там. Общо заето в Ibiza е изключително скъпо. Така че хора, пак сме намерили, елата там сега ще ви изведа на терасата. Пак сме намерили толкова яка. Реално
реално Йоана и Барт намериха много яко вио. Просто никой от нас не ги пита защо вилата е за 6 човека. А тук имаме много яко вио, още повече. Тук може да качиме на тавана. Защо да не го правим? Добре. Реално може да качиме и там горе. Не може да се качим на всякъде, защото тази вила е наша за 3 дни. Е много готино. Даже тук има някаква топка. А! Много яко. Я подай. Ама тя е мръсна. Подай. И сега ще излети, ако я подам и духне вятър. Дай. Оставим. Добре. Поръчахме си храна по един наш приятел и той дойде ни донесе пилешко и тиквички и вода. Това е. Просто дойде да ни види, защото беше наблизо и бебито отново е в стихията си. Защото готви. Тя обожава да готви. И нямаме масло, ама нищо. А, не, чай, тук няма ли някакви работи? Не, аз тук да скъпвам всичко. Хваме само сол и някакви етики. Нищо. Пак ставам. Много секси. Нямам търпение да ям, разбирате ли? И аз нямам търпение. Да те ям. Докато Лиза готви, аз прострях, защото никъде вкъщи не намерихме простор и реших да направя иновация. 3 стола и една маса, 4 стола реално с тези нещица. Трях първата перална, която направихме, но тук е толкова топло, че това толкова бързо ще се изсуши, че най-вероятно докато се нахраним, бум, втора перална. И докато пера, осъзнах, че съм си изправил бе, искам няколко пръстена и една грива и натри, какво нищо и няма, защото пръстените, гривите, гърданите и ланците на iStop.ua никога не са мръднали. Този гердан е Cuban King's Cross, а той е два гердана в едно. Тъй като много хора почнят да деяха, тези гердани идват ли заедно? Да, това е комплект гердани. Това, когато купите този продукт, получавате два гердана в едно. И това е един от най-търсените гердани в iStop.bg и в момента е наричан както и Cuban Link гердан, както и Cuban Link гризната. И всички останали най-търсени в категория най-продавани продукти. Може да спите 10% от Дин 10, а къде да намерите iStop.bg, долу в описанието ви просто влезете в Google и напишете мъжки бижута или iStop.bg. Независимо коя държава сте, на какво време сте, какъв стил на обличане имате, бижутата винаги извършват вашата визия и карат да се чувствате по-добре, да изглеждате по-добре и да привличате повече добро внимание заради съвършената ви съвършена визия. Завършете всяка ваша визия с iStop.bg, линк долу в описанието или просто в Google. Не забравяйте да пиете вода! А, тиквички ли? Това са тиквички? Добре, Лиза, трябва да оцениш престоти от Ибиза от 1 до 43. Как би го оценила? Да, от 1 до 43. Да, пълно сериозно ти хам. От 1 до 43. Окей, сега ще ви кажа. От 1 до 43 би го оценила на 36. Да не ли? Човек, ти си сложил толкова сол. Ама, само е тук има сол, защото малко се разсипа. Малко си сипа солта. Зими е тази. Много зми. Дали? Да. Аз бих оценил и бил 33. Защото от 33 от 43 е 10 разлика. 43 делено на 4 е равно на 9,75, което означава, че е почти 7 от 10. Както мисля, че Ибиза е точно 7 от 10. Не мисля, че е повече или по-малко. 7 от 10 не звучи напълно окей. Искам да ви покажа София. София е сестра ми, която е на 10. Виж, какво снимка ми пращам. Де са правили суши вкъщи. Толкова много силно. Е топ, тама, генти, вижте. Аз знам дали сме да. Те забравили слушай вкъщи. От 6 години остават и готова. За какво е готова? Няма. Да влезе в филма. Какъв филм? На тинейджерите. Вале. Вале. Значи на испански ок е вале. И буквално супер мега рандом, те между казват нещо, са знам. Окей. Те казват вале. Което много е, не, то е вале. Бе някакво много такова. Чух го от рецепционистата. И не спя да го повтарям, защото си много яко. Вале. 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 Вижте хвам вече на пат. Вале. И ще хвам да спим. Вале. И ще започнем да трябва състовна луна. Вале. Нещо не вайва, съм много хумър. Вале. И да си вино. Вале. Вижте какво се появи на вратата. Имаме си приятелче. Да не би, то да си е регулър тука. Приятел, не, не бягай, моля те, не бягай, хелло. Съм се да съм бавен. Оте. Изчезна, няма го. Тръгна си да винаги. Легенди по принцип знаете, че правят тейст тест на леглото и просто реагирах без да снимам и няма да реагирам пак. Просто моля те седи на леглото и виж за какво става дума. Уоу. Да. Човек, това е го е перфектно. Това е точно да се прибереш на нощно време и си кажеш.
Той такова сега ще прегръща. Това е memory piano май. Това е най-удобното легло на света. Сега ще заспа. Да, и аз. Лека мека. От едно от 10 колко хъркам? Човек, 11. Толкова ли е много? Нали кака, че спиш дълбоко? Да, аз като спа, аз сякаш падам в някаква кома. В смисъл, не можеш, трябва да ме риташ, да ме събудиш, разбирате ли? Ето, това е един... Meanwhile, святкам лампата и... Деяне, защо святкаш лампата и ме будиш? Не зависи от теб. Да, не зависи от мен. Ама хъркането ти не ми пречи. Пречи ми само когато аз се събудя и отново не мога да заспа. Тей, боли да заспиш много, когато се събудиш. Да, бе, точно това обяснявам. Съжалявам. Легенди, часът е един без две. Буквално един без две. До сега обсъждахме с Лиза на кръглата маса като едно голямо семейство. Да излизаме или да не излизаме. Но като ме виждате. Да, както виждате тази страхотна млада дама с две опашки, решихме, че веднъж ще живее, веднъж сме в Ибиза и ще излизаме и разбира се, преди сега за какво правим, грижиме се за нашия външен и този страхотен мега чил аутфит ще бъде завършен с бижуто, но няма бижуто да говорим с това, а за как независимо от коя баня сме, къде сме, в коя държава, може да си избелваме зъбите от вкъщи изключително лесно. Това е пудрата на Glow Smile, която използвам вече 4 години. Тя ми поддържа зъбите бели, една пудра струва 20 лева и държи за 6 месеца. Как се използва пудрата на Glow Smile за избелване на зъби от къщи? Взимате си четката, потапяте я вода, слагате четката, нали, и после миете зъбите една минута. Вижте как изглежда. След това си изплаквате устата и както виждате, как се изплакват зъбите, вече зъбите са много по-бели, дори на тази отвратителна светлина. Завършваме с миене на зъбите с нормална четка за зъби, за да може да запечата чистите зъби. Реално пудрата, какво прави тази пудра? Затворите си частици, чисти зъбите, но това е изцяло безопасно за емайл. Може да видите в техния сайт, има доказани статии, защо това е безвредно и защо работи. След това си миеме зъбите с нормална паста зъби. Изплаквате. И се наслаждавате на този ефект. Нека ви покажем по-хубава светлина. Както виждате, зъбите са много по-бели, много по-добре изглеждащи. И истината е, че една страхотна усмивка винаги ще ви накара да изглеждате по-добре и да се чувствате по-добре. Защото усмивката е първото нещо, което хората забелязват за вас. Подрехите посещат и по визията посещат по ума и спращат, но никога няма да разберат каква е вашата същност, ако не ги привлечете първоначално. Нямам отстъпка за Glow Smile, но имам линк. И ако желаете да използвате мой линк, вие така ще позволите на Glow Smile да видят, че вие сте закупили Glow Smile от моят линк и така вие ще помогнете на мен, на канала и на вашата визия и това се чувствате много по-добре, знайки, че вашата усмивка е много по-хубава и вие сте една стъпка по-близо до една по-добра версия на себе си. Може да използвате напълно безвредно Glow Smile до 3 пъти в седмица, а ефект се вижда след всяко едно очистване, докато достигнете максималното избелване, което вашата кост позволява. Нападайте. Легенди, в момента сме в колата на Симеон. Това ще застъпи мега много, защото съм с Фенер. Това е Симеон, той е българин, той Илян ни запознава с него първата вечер. Бейби, къде отиваме? При Иляни и Деница ще ви запознаем и с тях, тъй като аз не съм влогвал реално от Ибиза, направих някои видеа. Иляни се запознахме от първата вечер. Те, легенда познават Иляни от много година, но не познават Деница, не познават другите хора, въобще нямам никаква идея с кои са. Часът е един и вечерта ни те първа започва и това май е първият влог от Ибиза. Да. Деям, нямам търпение да ви покажа малко какво е нощния живот, защото е инсейн. Видяхме се с Илян и той е сам, не е с другите и жици няма да излизат с нас, защото днес ще почива. Да. Но утре му казахме, че ходим през деня евентуално на плаж. От уния хубавите, които мислиме, че имаме до нас и го поканихме директно при нас. Ти взимаш day off със сигурност или още си сигурен? Още си сигурен. Да, ние ще го измислим. Да, защото да. През деня на нас иска все пак да обиколиме някъде, защото откак сме в Ибиза. Идеи къде да отидем. Човек, а тя ми показа три плажа, които изглеждат все едно са издадени от Pinterest. Да, такива са. И те са на по 10 минути от нас. Да, бе, ясно са там да ходим. Наляво ли ще ви направо? Направо. И реално в момента с нея отиваме в Пача. Там е и Стан от другия влог, който снимах малко по-рано. Да си видим с него, ако успеем да го намерим. Но реално часът е... Амбициозно. След 2:10. Де факто, ние излязохме просто за да излезем и не сме сигурни как ще се вечерта. Бомбите 15 пъти се промениха тази вечер. Да. Целият ден. То въобще. Така се случи, мисля, че да, поради вината на никой. Поради вината на абсолютно никой. Йоана и Бар трябваше да дойдат в един на обяд. Заради Uber Driver са си изпуснали полета. След това в 5:40 следващия полет, проблем с двигателя и реално дойдоха в 8:40. Това е поредица от unfortunate events. И ние просто стояхме вкъщи. И чакахме, защото имаме един ключ в цялото Airbnb. И аз сега взех чакай цял ден. Ужас. А то да чакаш безделно, основно когато си планирал да правиш определени неща, е най-тъпото нещо на света. Много е гадно и така се чувстваш малко тъпо. Но това, че един ден е бил така, но чакаш трябва да поздравяме и другите дни да бъдат така. Легенди, заповедайте от нас.
нищо по-хубаво. Тогава си прибереш къщи и просто дадеш каквото има в хладилника, което не е особено много. Защото още сме сега днес и няма нищо. Повече за мен. Ти го ще деш. Много е вкусно да едеш след като пиеш. Вие легенди, като се върнете си до хотел, хайдете ли? Не. Пишете долу в коментарите.